Здравейте! Имате затруднено уриниране и се чудите каква може да е причината. Обикновено първото нещо, за което се сеща човек, са проблемите с простатата. Но всъщност, тънката струя може да се дължи и на други фактори. Особено, що се отнася до младите мъже. Днес ще разгледаме едно заболяване, което не е толкова известно, така нареченото стеснение на пикочния канал, или казано по-медицински, стриктура на уретрата, която е една от най-честите причини за трудно уриниране при младите мъже. Здравейте отново! Аз съм доктор Василев от Urology.bg и днес накратко ще ви запозная с това какво представлява стриктурата на уретрата. За тези от вас, които не са запознати с анатомията на човека, уретрата е този канал, който пренася урината от пикочния мехур навън. Когато част от този канал се стесни, ширината му намалява и в тази част урината преминава много по-бавно и много по-трудно. Ето защо най-често пациентите се оплакват от тънка струя, затруднено уриниране, което продължава по-дълго от обичайното, понякога има дискомфорт или чувството, че пикочен мехур не се изпразва напълно. Когато стеснението е много тежко, уринирането може да е на капки или дори напълно да спре. Да се образува стеснение на канала не е лесно и обикновено има конкретна причина за това. На първо място са инфекциите на пикочния канал, така наречения уретрит. Когато такава една инфекция остане нелекувана дълго време, с седмици или месеци, възпаления участък от уретрата задебелява, тъканта му вече не е еластична, а става груба и твърда и съответно отворът му се стеснява и се образува стриктурата. Тази част от уретрата остава трайно стеснена. Интересното е, че това може да се случи не само на възрастен човек, а и на млади момчета и млади мъже, тъй като причината за инфекцията най-често е незащитен полов контакт. Особено опасни са полово предаваните болести и най-вече гонореята. Други причини за стеснение на канала са травми в тази област. Удари в перинеума, автомобилни катастрофи, също така нараняване на лигавицата на уретрата след поставяне на катетър, след операция на простатата или други манипулации, при които се прониква вътре в пикочния канал. Най-разпространеният метод за лечение на стриктурите на уретрата е така наречената уретротомия. Тя се извършва безкръвно през пикочния канал с специален инструмент, снабден с камера и светлина. Така достигаме до стеснения участък и с специално ножче прерязваме стеснението и каналът получава необходимата ширина. Манипулацията е бърза и се извършва с кратка венозна анестезия, като след нея мъжете трябва да носят катетър за няколко дни. Катетърът, подобно на шина, държи уретрата широка, докато зарасне. В противен случай, стеснението може да се появи отново. Ако имате оплаквания, свързани с затруднено уриниране, или пък се съмнявате, че имате стеснение на канала, не се колебайте да ни потърсите, за да направим необходимите изследвания и да установим каква е причината. Прегледа не е страшен и отнема само няколко минути. Надявам се, видеото да ви е било полезно. Ако ви е харесало, оставете по един лайк и се абонирайте за канала ни. До скоро в следващото видео, а до тогава
Пазете се и бъдете здрави!